Надолу съм по гащи, но няма да ги видите. Моля за новото ми интро. Здравейте! Как сте? Аз съм вашата Леля. Това за жалост дори не прозвуча като базик. Но въпреки, че съм удъртяла, това не ми пречи да продължавам да снимам видеа и да ви радвам, и да снимам, и да качвам, и да правя, и да струвам. Затова днес, ако си спомняте клипа, в който познавам годините на онези момичета, ако не сте го гледали, ще го има ето там някъде или там някъде. Още не съм ги запомнила, както де. Та там ви бях казала да ви изпращате вие вашите снимки. И съответно, днес ще реагирам на тях и ще познавам на колко сте вие години. Вие. Предварително да кажа, че ако не се видите в този клип, то има много хора, които ми изпратиха снимки и съответно трябва да подбера някои. Най-вероятно ще ги отварям на случайен принцип, но ако сега ви няма в този клип, не се безпокойте, измислила съм още много интересни неща, които да правим заедно, аз и вие. Абонирайте се, натиснете камбанката, хайде, движение в канала! Между другото, ако не сте видяли новия ми банер в YouTube, ходете и вижте веднага, защото Петко се мъчеше заедно с мен до 4 сутринта. Както и си направих плейлисти, ако искате да знаете. Та така, официално вече започваме. Не обръщате внимание ето на тази грамадна тухла. Това е външна батерия за телефон, която между другото зарежда много добре. Нищо, че изглежда като рутер, но това е отделна тема. И така, започваме с първата снимка. Направо ще ви пиша Instagram акаунтите отдолу. Ти, моето момиче, ми приличаш на 11 годишна. На 13 си, близо бях, не може да се оплачете. Следващата снимка. Така, ти имаш доста младолики черти, но същевременно изглеждаш доста зрял, ако мога така да се изразя. Бих ти дала 27. Добре де, на 21 си. Следващата снимка. Тъй се опитам да гадая и ще кажа, че си на 17. На 13! Това е от филтъра. Следващата снимка. Добре, тук няма как да си крива душата и да не си призная, че с въпросното момиче, жена, се познавам от едно време по Майкъл Джексонови форуми, защото и двете сме фенки. Така че имам малка представа, че поне си над 18, защото помня, че имаше две деца, мисля, че. Значи човек, за да има две деца, поне от това, което си спомням, може би си на 30 и 4. Нищо изобщо не прилича на толкова. А, на 33 си! Много съм добра. 34-33 се брои, искам да ви кажа. Но наистина, ако не беше това да знам, че имаш деца, просто ще я ти дам 20. Наистина. Честна дума, не, защото те познавам. Следваща снимка. Ти ми приличаш на 17. Добре, не на 15 си, но все пак бях близо. Следваща снимка. Ти ми приличаш на 11. На 13. Подмладихте. Следваща снимка. Не. Каква е тази клепарка? Определено си малък, очилата не го прикриват. Да кажем, че ми приличаш на 13 годишен. Добре, на 11 си, пак става. Ти вече си по-големичка според мен и си на 19. Какво? Добре де, изглеждаш малко по-голяма. Не знам. Да, окей. Следваща снимка. Приличаш ми на 16 годишна, но има форми на лицето ти, които предават една такава по-голяма визия. Бих казала на 20, на 18. Следваща снимка. Ти имаш много бейби фейс, но същевременно изглеждаш и големичка. Бих казала, че си на 18. На 16. Следваща снимка. Айде пак снимки с ефект. Мразах ги, защото така ми е още по-трудно да позная. Но според мен си на 16. И между другото имаш много хубави очи. Много обичам такива изкращи зелени. Ако това не е от филтъра, разбира се. На 15. И вече Джулин, понеже откача оттатъка и тропа, драска, джавка, не знам дали се чува. Това е последната снимка, която ще направим за днес. Ти според мен си на 18. На 13. Пак не познах. Хора, абсолютно нито едно нямам познаване. Мисля, че не познах абсолютно нито един от вас. Но може би ако направим втора част на това нещо, ако ви е интересно, и ако искате и вие да участвате, ако не сте участвали и просто нямаше време да сте в този влог, ще направим, няма проблем. Следвайте ме във Facebook страницата ми, тъй като там ще ви кажа да ми изпращате нещата, когато ще снимам такъв клип. Абонирайте се за канала ми, за да следите всички нови видеа и натиснете камбанката отдолу, която ще ви изпраща нотификация всеки път, когато качвам ново видео. Та така, батерията ми на камерата пада. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре.
Ако искате, може да прегледате другите ми видеа, които ще са някъде по екрана. Споделяйте клипа, ако сте се видяли в клипа, споделете го, пратете го на приятел. И така, разгледайте плейлистите ми, новия ми банер и по възможност всичките ми видеа. Чао!